Ам, Защо би се записал? Защото предполагам, че на хората вече им е втръснало някой да им диктува, те да пишат, да им дават упражнения, те да ги попълват и като коне с капаци да стоят и да пишат непрекъснато. А тази система е много по-разчупена, много по-интересна, непрекъснато се сменя, в смисъл, че в хода на обучението човек може да реши на къде иска да се развие повече и да види всъщност от какво има нужда. След като получи тези фидбек имейли, които изпращате, всъщност оттам става ясно на какво ниво е курсиста и къде трябва да наблегне, защото специално при мен аз не знаех къде са точно силните и слабите ми страни, а пък това ми помогна да ги определя.